Но сега дай виж какво става. Гони, не е лудно това. Извикай го да се обърне. Мими! Елай пиеш вода, ела. Ела да пиеш водичка, искаш ли? Виж. Не дей го. Момченците, на момченците е при нея. Уай! Ще падне. Той скоро съм чул да ходи. Иска да отиде при момченците. При момченците, при нашата. Миме! Не дей му викай така, отидем дай. Писне, дам да пие вода. Да, ме е хубаво на фокус, сега ще ме развалиш. Не, аз искам да стане малко се размова. Дупки замръзна там. Айде, ела, вземи, ела. Ето, виж. Ела тук, ела. Ето има водичка. Момченцето папичува. Айде, ела. Ето. Виж как ходи изцапана мокра. Как коня птички. Елата изчисти, ела. Мими, стани право, бе, мамо, не да сядаш така по земята. Аз сложила камъчета на кръка, ви снима как слава кръка. Камъчета ги бутнала на кръчето, затова така ходи. Аз чудя, че... Виж какво направи? Какво направи тя, маймунки? Що сложи там камъчета на обувките? Ето избърши са.